Днес имах удоволствието да присъствам на едно наистина полезно и интересно обучение, водено от Алберто Козмени, продуктов мениджър от централата на Mapei Италия, който сподели опита си в областта на спортните настилки. Беше вдъхновяващо да научим повече за технологиите, решенията, които Mapei предлагат за спортни площадки, училища и детски градини. А сега ще чуете на български малко повече информация за някои от продуктите, предлагани на нашия пазар, представени от моя колега Влади Богданов. TNS спортни системи на Mapei за външни игрища и площадки. Mapei е световен лидер в производството на строителни продукти и имплементирането им в системни решения, приложими в най-различни отрасли на строителството. Зад всеки един от тях стои сериозна развойна дейност, както и повече от 85 годишен опит. В наше лице ще намерите екип от професионалисти, които ще ви бъдем полезни във всеки един етап с консултации на място. Всеки човек е изживял своя носталгичен момент по безгрижното детство, преминало по детски площадки и спортни игрища в родния град. Уви, почти навсякъде тези места не са поддържани или реновирани през последните 30-40 години и изглеждат доста зле, особено за тези от нас, които сме имали възможността да играем там. Днес, от гледна точка на родители, за всеки от нас е много важна и безопасността на децата, като тя касае не само съоръженията по площадките и игрищата, но и самите настилки на същите. Имам удоволствието да ви представя част от нашите системни решения за спортни настилки. Те са специално подбрани да отговарят на изискванията за спортни настилки в училищата и детските градини. Правилната система, подготовката на основата, качествения монтаж с гаранция за дълготрайна експлоатация. Сега ще ви разкажа за външни спортни настилки за училища и детски градини. Акрилните системи за спортни настилки са многослойни системи, които според вида и предназначението си изпълняват следните основни функции. Защитават ставите на спортуващите, осигуряват нормален отскок на топката, трайни са във времето, лесно се почистват и репарират. Пожароустойчиви са, лесни са за поддръжка. Когато говорим за спортни игрища в училища и детски градини, една от най-важните характеристики за настилката е да пази ставите на децата при спорт. Всички системи, които ще ви покажа, са сертифицирани и предпазват не само ставите на спортуващите, но и основата от корозия. Лесно се почистват и още по-лесно се репарират. Сега ще ви запозная по-подробно с различните видове системи, тяхното предназначение, подготовката на основата и процеса им по полагане. Видови основи и подготовката им преди полагане на TNS системи. Най-често срещаните основи са бетон или асфалт. Бетоновата основа изисква осигуряване на паробариера. Дори при наличието на такава е задължително да се грунтира с подходящ грунт преди полагането на акрилната система. Друг вид основа е асфалтовата основа, като тя трябва да е с дебелина от минимум 5 см. Не изисква допълнително паробариера, както и грунтиране преди нанасяне на системата. Като цяло, асфалта е далеч по-добрата и по-бюджетната основа при изграждане на спортно игрище от основа. Основата е най-важната част от спортната система. Не правете компромис с нея, ако искате последвалото покритие да е дълготрайно и да се представя според очакванията. Разчитайте на нас да направим оглед на място и да дадем становище за основата. Сега нека разгледаме няколко варианта за системи на спортни настилки на Mapei. Ще започнем с TNS Multisport Professional. Тя включва следните елементи. Асфалтова основа, при която започваме с полагане на две ръце Mapei TNS White Base, последващ слой от Mapei TNS Base Color, две ръце от Mapei TNS Finish 1, 3 или 4 и разчертаваме с Mapei TNS Line. От името се подразбира, че е подходяща за всякакъв вид спортове. Футбол, волейбол, хандбал, баскетбол и други. Подходяща е също като настилка за писти за бягане. Предпазва ставите и има класна реакция на огън BFL S1. TNS Multisport Professional се предлага в 36 фабрични цвята. Системата е изключително лесна за поддръжка и за репарация. Нанася се в 6 слоя при асфалтова основа. Времето за изчакване между слоите трябва да е минимум 12 часа. Обикновено всеки слой се нанася на следващия или последващия ден, ако времето е по-студено. Продължаваме с система Mapei TNS Cushion. Тя включва следните елементи. Отново
разглеждаме вариант при асфалтова основа. Първият слой, който нанасяме е Mappecoat TNS White Base. След това продължаваме с 3 ръце от Mappecoat TNS Grey Base. След това имаме 3 ръце Mappecoat TNS Finish 1, 3 или 4. И отново разчертаваме с Mappecoat TNS Line. Подходяща е за всякакъв вид спортове: футбол, волейбол, хандбал, баскетбол и други. Също така като настилка е много удачна и за писти за бягане. Осигурява по-голям комфорт от Multisport Professional. Mappecoat TNS Cushion се предлага в 36 фабрични цвята. Системата е изключително лесна за поддръжка и репарации. Продължаваме с следващата система, която е Mappecoat TNS Reinforced. В нея са включени следните елементи. Отново разглеждаме вариант на асфалтова основа, върху която полагаме един слой от Mappecoat TNS White Base. В него се вгражда стъклофибърна мрежа Mappenet 150. Последващия слой е от Mappecoat TNS White Base. 2 ръце от Mappecoat TNS Finish 1, 3 или 4. И накрая разчертаваме с Mappecoat TNS Line. Тази система е подходяща за всякакъв вид спортове: футбол, волейбол, хандбал, баскетбол и други. Също така, като система е подходяща и за настилка за писти за бягане. Основното предимство на тази система е, че може да се полага върху леко увредени основи. Mappecoat TNS Reinforced се предлага в 36 фабрични цвята. Системата е изключително лесна за поддръжка и репарации. Следващата система е Mappecoat TNS Multisport Comfort. Отново разглеждаме асфалтова основа, върху която полагаме слой лепило Ultrabond Turf 2 Stars Pro, с което залепяме гумена подложка MappeComfort Air. Върху нея полагаме слой грунт Mappecoat TNS Primer EPW, който ни гарантира адхезията с последващите пластове, които са Mappecoat TNS Grey Base Coat, Mappecoat TNS Base Color, Mappecoat TNS Color, Mappecoat TNS Paint и накрая разчертаваме с Mappecoat TNS Line. Mappecoat TNS Multisport Comfort е система, която е подходяща за всякакъв вид спортове: футбол, волейбол, хандбал, баскетбол и други. Подходяща е също като настилка за писти за бягане. Тази система предлага максимална защита на ставите и максимален комфорт при игра. Mappecoat TNS Multisport Comfort се предлага в 36 фабрични цвята. Системата е изключително лесна за поддръжка и за репарации. Както видяхте, подготовката на основата, изборът на правилна настилка, както и полагането не е лесна работа. Mapei е италиански производител с над 85 годишен опит. Нашите продукти са изпитани и доказали се във времето. Това са само част от системите, които можем да предложим. Всички продукти са сертифицирани от различни спортни асоциации, което е гаранция за качество. Не се колебайте да се свържете с нас, ако ви предстои изграждането на такъв тип настилка. Всичко е окей с Mapei.